Часовникът Тик-Така появява се неизвестен преследвач. Разбулват се дълбоко прикривани тайни и изходът е неизвестен, секващото дъха продължение на много лошо момиче. Частица от Моето сърце е спиращ дъха трилър и шестата книга, написана в съавторство между кралицата на съспенса Мери Хигинс Кларк и Алла Бърк. На страниците отряти издирва 7-годишния Джони, който сутринта е събирал мидички на брега на морето. Но по залез вълните изхвърлят на брега с кимборда на детето и всички осъзнават, че то може да е навсякъде, дори под водата. Това обаче не е просто случай на изчезнало дете, защото те първа предстои разбуването на една голяма мистерия. Частица от моето сърце е напрегнат и изпълнен с тайни и обрати трилър, който ще ви накара да тръпнете в очакване до последната страница.